Има истини, които не излизат наяве, защото са спорни. Има истини, които се крият, защото са неудобни. Но има и истини, които се признават, едва когато вече няма кой да понесе отговорност. Ти избираш темата, аз правя видеото. Напиши в коментарите какво искаш да видиш следващия път. Най-интересната или най-харесаната идея ще стане следващото ми видео. Коментирай и се абонирай. Бъди част от будната и информирана общност. В продължение на десетилетия хора по целия свят са били част от експерименти, без никога да го осъзнаят. Не доброволци, не информирани участници, а обикновени хора, пациенти, войници, деца, цели общности. Общото между тези случаи е едно. В момента, в който се случват, те са били отричани, а когато истината излиза наяве, е вече твърде късно. Един от най-известните случаи е експериментът в Тъскиги, САЩ. В продължение на 40 години на афроамерикански мъже е отказвано лечение за сифилис, без те да знаят истинската цел на медицинското наблюдение. Хора умират, семейства са разрушени, а експериментът продължава, дори след като лечението вече съществува. Истината за него става публична едва през 70-те години. Десетилетия след началото. Десетилетия твърде късно за жертвите. И това не е изолиран случай. По време на Студената война множество правителства провеждат тайни тестове върху собственото си население. Химикали се разпръскват над градове за симулации, военни са излагани на радиация, без да бъдат информирани за риска. Пациенти получават вещества, за които не знаят нищо. Официалното оправдание почти винаги е едно и също – национална сигурност. Но чия сигурност? Особено тревожни са случаите, в които експериментите са били насочени към най-уязвимите. Хора без достъп до информация, пациенти, които вярват на лекарите си, общности, които нямат глас. Тези експерименти не са били извършвани в тайни бункери. Те са се случвали в болници, в университети, в институции, на които обществото е имало доверие. Именно това ги прави толкова смущаващи. Когато днес четем за тези случаи, често си казваме: това е било в миналото. Сега такива неща не се случват. Но всеки от тези експерименти е бил оправдаван по същия начин и в своето време. Като необходим, като временен, като строго контролиран. Докато години по-късно истината не излезе наяве. И тогава въпросът вече не е дали това е било позволено, а как изобщо е било възможно. Ще разгледаме още по-малко известни случаи. Експерименти, които дълго време са били наричани теории, докато официално не бъдат признати. И тогава ще си зададем въпроса, който рядко се поставя открито. Ако това е било възможно тогава, какво ни гарантира, че не се случва и днес? Не, пуснете ме! Какво ми причинявате? Това е за твое добро, не мърдай! Видяхме как са били възможни тайни експерименти. Сега идва моментът, в който става ясно докъде са стигнали. Защото някои от най-шокиращите експерименти не са били насочени към болни хора, нито към доброволци. Те са били насочени към напълно нищо не подозиращи граждани. Един от най-потресаващите случаи се случва в големи градове, далеч от тайни бази и лаборатории. В продължение на години правителствени структури провеждат масови тестове с химически вещества, разпръсквайки ги във въздуха над населени райони. Целта не е била лечение. Целта е била наблюдение. Как се разпространява веществото, как реагира човешкото тяло, колко бързо се засягат хиляди хора. Хората, които вдишват тези вещества, не са били информирани, не са дали съгласие и разбират за това чак десетилетия по-късно, когато архиви са разсекретени. Официалният отговор тогава гласи: няма доказателства за сериозна опасност. Но как се доказва опасност, когато никой не е знаел, че е бил част от експеримент? Друг случай, който дълго време е бил отричан, включва психиатрични пациенти. Хора, потърсили помощ, са били подлагани на тестове с нови медикаменти и психически техники, без да бъдат информирани за истинската цел. Не за да бъдат излекувани, а за да се изследват границите на човешката психика. Някои от тези пациенти по-късно губят паметта си, други развиват трайни психически разстройства, а трети изчезват напълно от системата.
Истината за тези експерименти излиза наяве чак когато бивши служители започват да говорят. И тогава институциите признават, да, такива програми са съществували. Но отново с уточнението. Методите днес са различни. Един от най-малко известните, но официално признати случаи са експериментите върху деца в социални институции. Под прикритието на подобряване на условията, деца са били използвани за тестове на хранителни режими, медикаменти и поведенчески методи. Без информирано съгласие, без контрол, без възможност за отказ. Когато това става публично известно, реакцията е закъсняла. Извинения има. Последици почти никакви. Всички тези случаи имат нещо общо. Те не са били признати, докато общественият натиск не е станал неизбежен. Докато времето не е заличило отговорността. Докато виновните вече не са можели да понесат последствия. И тук идва въпросът, който прави темата толкова неудобна. Ако тези експерименти са били признати чак след десетилетия, колко от днешните теории ще бъдат утрешните признания? Историята не показва, че експериментите спират. Тя показва, че те просто се адаптират. И ако някога са били нужни лаборатории, химикали и тайни програми, днес са достатъчни данни, наблюдение и поведение. А това означава, че най-опасните експерименти може би вече не изглеждат като експерименти. Сега идва най-неудобният въпрос. А какво, ако някои експерименти все още не са признати? Историята ни показва ясен модел. Експериментите не спират, когато бъдат разкрити. Те просто сменят формата си. В миналото са били нужни лаборатории, тайни програми и строга секретност. Днес не е нужно нищо от това. Днес експериментите могат да се провеждат открито, доброволно, дори с ентусиазъм. Най-голямата промяна е една. Участниците вече не знаят, че участват. В съвременния свят поведението на милиони хора се анализира в реално време. Реакции, избори, страхове, навици – всичко се превръща в данни. И когато има данни, има и експерименти. Разликата е, че днес те не се наричат така. Наричат се оптимизация, подобряване на преживяването, персонализация. Но как се тества едно поведение без експеримент? Платформи променят съдържание. Алгоритми показват различна реалност на различни хора. Емоции се усилват или потискат чрез информация. Всичко това не изисква съгласие. Достатъчно е да участваш. А ти участваш всеки ден. В миналото експериментите са били ограничени по мащаб. Десетки, стотици хора. Днес мащабът е глобален. И ако някога сме се ужасявали от мисълта, че хора са били използвани без да знаят, днес това се случва в реално време, но без инжекции и лаборатории, само чрез средата. Това поражда един нов тип въпрос, който рядко се задава. Къде свършва наблюдението и започва манипулацията? Защото когато знаеш как хората реагират, следващата стъпка е да провериш дали можеш да промениш реакцията им. И ако това работи веднъж, работи и втори път, и трети. Историята показва, че експериментите винаги са били оправдавани с една и съща логика. В името на прогреса, в името на сигурността, в името на бъдещето. Само че бъдещето винаги идва първо за едни, а последиците за други. И тук идва най-важният въпрос от цялата поредица. Как ще разберем, че даден експеримент се е случвал, ако той никога не бъде признат? Защото признанията винаги идват късно, след години, след поколения, а понякога не идват изобщо. Истинската опасност не е в това, че експериментите съществуват, а в това, че сме свикнали с тях. И ако един ден някой признае, че сме били част от нещо по-голямо, въпросът няма да бъде дали е вярно, а дали вече не е твърде късно.